Аз съм Жаки, а това е Жаки Блок. Това е... Аз съм Ник. Ей! В днешното клипче ще ви покажем нашите рисунки, част първа, защото ще има част втора. Да, и нека да започнем. Стига да е. Така. Това е първата... първо да покажем моята тетрадка. Ето е моята тетрадка. Тук пише рисунки на Жаки. И моля, пазарувайте в Креско. Имат сайт в Инстаграм и в Фейсбук. Креско! И да. Покажи твоята тетрадка. Моята тетрадка. И там има Креско. 3,50. В Креско се продават такива по-потурести дрехи. Безплатни неща. Не са безплатни и раздърпани дрехи, стават за момчета и за момичета. Това е неговата първа рисунка. Моята първа рисунка не е точно рисунка, а са покеболи. И има само един истински. И един с малка грешка. Всички други съм си ги измислила. Ако беше написала М и тук или това беше буква, ще да е правилно. Шанс. Светло, зелен, тъм. Това е жълто, бе, Ник. Това Ти е да зелено! отмисли. Това е такова неоново жълто. Ми, казах. Това е... Чувай си да отмисли. Давай втората ти рисунка. Белушка. Белушка. Моята втора рисунка е Пица Стив. Сам дете много оранжев и май е начос. И да, просто оранжевият ми маркер беше доста тъмен и стана по този начин. Ама той не трябва да е оранжев, а жълт. Какво трябва да е светло оранжев? Ти май сте отмисли. Хайде, давай другата рисунка. Моята трета рисунка е миньон, който прилича на куршум. Моята трета рисунка е обърканата рисунка, в която няма нищо смислено. Не знаеш от кой край кое и от кой край е правилно. Да. И да. Тук ако някой милионер си я купи, ще чуди как сега да си я сложи в стената. Така или така. Айде, давай. Айде. Моята трета рисунка е някаква психопатка. Брекети. Кажи коя е тази? Мейбъл. От Gravity Falls. Това е моята четвърта рисунка. 4. Дояде ми се, отивам да взема едно парче шоколад. Шоколад овелен наполовина. Четвъртата снимка на рисунка на Ник е Пацифика Лорд. Каква беше? Не помня фамилията, но и тя е от Тайните на Gravity Falls. Това е рисунката на Ник. Той не си я харесва. И да. Ето, ще се върна шоколад. Така. Моята пета рисунка е Котев паничка, което е тук много сладко, вижте го. Боже, така ще седат поничките. Гъба с крака и Спонж Боб квадратни гащи. Така. Това е моята Мейбъл. Покажи твоята друга рисунка. Нецветен клоун. Безцветния клоун, аз така ще си го оставям. Добре. Безцветен. Моята следваща рисунка е Бил от Тайните на Gravity Falls. Gravity Falls срещу Мики Маус. Я! Това е Гъмбъл от невероятния свят на Гъмбъл. Аз съм патет от Туичи. И внимай, че ще стане като тоня филм, там където чудовищата изкачат от книгите. Стига. Внимай. Това е филм от време за приключения. Пък това е празната ми тетрадка. Да, неговите вече свършиха. Сега продължавам с моите. Аз си тръгвам. Добре. Така, това е Дарвин от невероятния свят на Гъмбъл. Това е Чичо дядко от Чичо дядко по Cartoon Network. Това е един огромен ананас, който не знам защо го нарисувах. Просто реших да надраскам нещо и се получи това. Така, моята белушка
Напишете долу в коментарите дали моята или на Ник белушката е по-хубава. Така. Тук недовършената ми... не, чакайте, това беше бълбук. Боже, аз ги обърках. Това е бълбук, а това е белушка. Според мен бълбук ми се получи по-добре, отколкото белушка, но не знам. Така, това са 3 рисунки. Едното е на сладолед, другото е на сърце с панделка, а другото на звезда. Така, ето я и моята Мейбъл с брекети. И Ник имаше такава и това е моята. Това е моята Пацифика. Сега, ето го и моя Спонж Боб квадратни гащи. Много ми хареса, само дето ето това се получи малко по-като на дамско токче. И да. Това е моят клоун, който аз отцветих, за разлика от Ник. Моят е отцветен, а неговият не. И моята предпоследна рисунка е това коте, което аз много си харесвам как ми се получи. Той е намръщено и гледа. Да, а последната ми е патето Твити. И аз имам пате Твити. Аз пък съм Ник. И това беше за днес. Ако клипът ви е харесал, дайте едно палче нагоре. И се абонирайте за канала ми точно тук отдолу. Точно тук отдолу се абонирайте за канала ми. И очаквайте втора част.